Здравейте, приятели! Нека се включим от гола, защото няма време. Сега хвърляме. За брат ми да видим и той иска да фане шаран. И до ново да се фане и по-голям да почава. Точно някъде ей там фана шарана. И да. Желайте ни късмет. И така. Нареждаме и искам да снимам удара. Айде, чао! Перфектен красавец Шаранков. Виждате го. Хубав е. Реален. Много добре удари. Достойна риба. Наистина. Много хубаво. Колко килограм. Ето тук ми удари. Много хубаво. И така, хора. Отнете видеото и се абонирайте за канала. Айде! Преди малко го чакам да удари. Е така, само гледам, е така прави и викам, не знам какво става. И сега изведнъж ме удари, хора. Може да спомня прон. Чакай малко да видя дали е шаран ли е сломня, какво? Не ли? Ето да върти. Това е шаран. Шаран е, да. Още преди малко си играем. Гледай така прави, пали аванс. Ама от преди малко ли си играеш? Да, бе. Добре, че си го изчакал, да, браво. Изчаках, трябва. И аз си мислих да чакаме, да не чакаме. Тук му ще да се откажа и гледам, викам, камбанката е горе вече. Кажеш много ран. Да. Втори шаран за деня. Да, този да е голям вече. Да, но. Изкачи ли? Добре. Не, съм. Пошли малко. Той смеска да съм знаеш да въобще голяма риба. Чакай, не го напрягай много, защото ако го изпуснеш, внимавай. Ако го изпуснеш, то е доста далече, бе. Това е мега тежко. Охо, виж къде е чак. Не го направяй. Това е много тежко. Може да е сон. Охо. Не е сон. Не е сон. Още преди малко го чакаме, така ми прави на въйцата. Ясно се случише. Удари много отряс. Отряс удари? Ама това камбанката. Ти тук ли беше? Аз бях тук, да. Тук му дойде. Тък му се чудише дали да изкара въдицата. Тък му щях да махам вече всичко и гледам опъна. Играйте си, айде. Кефете се. Мога ли да фана една малка рибка тук? Естествено може. Там това е. Добре, тук. В папурите. Не, той вече... Не. Отишъл е вече в папурите. Усещам го. Вътре в папурите ли? Да, в папурите. Ами... Как дърпа това? Не го прави, бе, пуши. Да не го изпуснеш. Масланата се почва, пуши, ре! Това нещо... Не е при папурите. Давай. Излезна. Много не го напрягай. Тамани как взе кепа. Леле, гледай какво прави. Леле, мале. Аз викам да направя сомската въдица. Айде. Да го изкараме кепа тук. Тук, кепа е тук. Тък му дойде. Прави се още. Да, много ясно. Върху кофата оставя, ако искаш. Дай. Не го направим. Оставете лайк. Втори шаран. Не го направим.
Много не го напрягай да не го изпуснеш. Да отиваме? Надявам се. Тати, значи не е било добре, че съм изчакал. Еми да. Около 40 минути чака хора. Затова. Трябваше да боят. Не отива при папорите вече. Измори се. Яда. Измори се. Аз как го засягам? Добре, ама той много сериозно захапа. Направи камбангата. Да, какво говориш? Направо удари. Хвъркна директно. Брани, ела малко да снимаш, аз да приготвя тая сомската въдица да я хвърля там. Искаш ли да отвори кепа? Може ли да малко? Той дойде накрая в клоната да не... малко. Все пак да, аз ще отворя кепа. Това време ми дава. Не го направи много, като ако го изпуснеш. Ехе, то къде отиде, бе? Там. Как се това надолу ли трябва? Това малко трудно се отваря. Чакай да не го щупим. Искаш ли да снимам? Ето ти, снимай аз да го. Хубаво. Застопори ли се хубаво? Ай, готово е. Имран, ето ти няма да отиваш. Дай, че веднъж оплете. Къде е оплел, бе? Стой, аз го не сеща се пала да мъчи. Вече си жени. Малко бързо, не се ли измори? Вкарай кепа първо, докато не е дошла рибата. Вкарай кепа. Съм 10 кг все пак. Дърпай към тебе. Нищо, не бързай. Аз само го държа, иначе ако му давам аванси до утре, стой на пола. Сериозно на пола? Не ми дава да го мръдна. Видя се пастата. Не. Се врътка, ела тук. Да. Като ми ли? Да. Миналия е толкова голям. Миналия май по-голям беше. Не. Да. То на черви или за... Давай. Дигай. Дърпай сега. Не го дигай нагоре, дърпай го към тебе. Влачи го. То кепа се щупи. Не се е щупил, бе. Чакай, бе, как кара? Не се е щупил. Шаране, бе. Да, ма клубнал на червейчетата. Не, бе, той имаше... Той моя гол шаран клубна на червейчета. Чакай, остави. Не по-къва ти на червей. Имран, вземи да снимаш малко. Ние да снимаш, ние да направим тук това. Гледайте хора, такъв красавец. Това около 2 килограма. Това вече е добър. Ето го с мустачките. Да. Вижте как е взел стръвно само това червейчетата. Ето ги червейте. Добре. Спирам го това, ере. Ако ви е харесало видеото, да, не забравяйте да ударите по един лайк. Хора, ето го шарана. Много е красив. Такова шаран удари на какви си червейчета, и аз не знам как. Но понякога шараните удат и на червей, ама рядко. Другия ми шаран удари на палета. И така
Ако ви е харесало видеото, не забравяйте да ударите мощен лайк и да се абонирате за канала. Също така, малкият ми брат ми помогна да извадя този шаран и фана 3 червеноперки и един малък гол шаран. Огромни червеноперки. Да, огромни червеноперки, но не можахме да ви ги покажем. Но, да. Да.